Здравейте, аз съм Мери Иванова, вие сте с подкаста на Капитал за стартъпи от 0 до 1 рок, в който проследяваме всяка необходима стъпка от идеята за компания до нейното осъществяване. Дойде заветния момент да приключим този сезон, първия ни сезон, с епизода «Какво правим след изхода?». Гост в студиото е Ваня Чонева, която е основател на компанията за откриване на лекари и записването на часове SuperDoc, която сигурно знаете. Ваня, благодаря ти много, че си тук с нас. И аз благодаря за поканата. За мен е удоволствие да участвам в заключителния за сезона епизод. Рядко имаш медийни изяви, да. Почти никъде не те намираме онлайн. Никак така, не обичам. Обичам да работя, но не да участвам в медийни изяви. Да разкажем малко бекграунд първо. През 2018 продаваш SuperDoc. Да, точно така. На технологичната компания за телемедицина Healy. Точно. Която също е българска. Но оставаш. Това е разликата между теб и Светозар от предишния епизод. Как и защо реши да следеш SuperDoc с Healy и защо избра точно Healy? Да, това ще бъде един много дълъг отговор. Принципно някои решения... Човек даже не ги взима. Те просто идват и ти не се чудиш изобщо. То решението е взето още преди да се случи. Специално с Healy се случи така. Аз в този момент през 2018, това беше 3 години след като бях основала SuperDoc, не търсех купувач изобщо. Работих си сама, бях единствен фаундър и през лятото на 2018 бях започнал да се срещам с различни компании от региона, които правят също, което и аз. Просто за сверяване на часовника, за придобиване на допълнителна перспектива, така да видя къде седя. И в тия разговори разбрах, че седя доста добре в нашия малък пазар и резултатите ми са доста добри. Тези разговори, разбира се, за мен бяха и възможност да се запозная с компании, които в бъдеще могат да бъдат акционери или собственици на компанията, но не беше активно, беше просто някаква подготовка в главата ми за някакъв бъдещ етап. Защото на мен в този момент, както казах, ми се струваше, че раста бавно. Тоест, че може и много повече. Освен това, вече трета година правех SuperDoc с запазването на часове за лекари. Много ми се искаше да добавям допълнителни услуги. Видях, че в Западна Европа и в Щатите се случва вече телемедицината, не толкова активно, колкото в момента, но много така си мечтая в главата си да добавим телемедицината като услуги, като услуга на сайта. И изведнъж в този момент се появиха Healy. Като, освен че те имаха услуга, която допълва тази, която аз бях създала, като екип те бяха много различни от нас. Те бяха с много солидна технологична експертиза, докато ние бяхме по-скоро продажби и маркетинг. И аз видях в тези допълващи се услуги, в тези допълващи се екипи един много стратегически фит. Много хубаво ми се стори цялото нещо. Освен това, хората от Healy просто ги препознах като хора, с които могат да работя, хора с сходни ценности, с сходна етика. Това е изключително важно. Така че за мен общо взето нямаше въпрос. Преди да минам към по-теоретичната част, в която разглеждаме въобще какво представлява сливането, какви бяха параметрите на сделката и как се разбрахте да бъде твоето участие? Беше ли важно за теб да останеш в компанията и въобще... Принципно, идеята на Healy да придобие SuperDoc беше точно да придобие този достъп до пазара. Защото те бяха създали един много добър технологичен продукт за виртуални консултации, но бяха основно, и то най-добрите програмисти в България, но с тази насоченост. Те искаха да използват нашия достъп до пазара, за да развият и техния продукт. Естествено, част от параметрите на сделката беше аз да остана колкото се може по-дълго, защото те купуваха точно тази експертиза. Естествено, всяка компания, която придобива друга, се опитва да задържи фаундъра и екипа, защото иначе би било един търлеж гащите, буквално. Колко голям беше екипа на SuperDoc тогава? Може би 4 човека, бяха много малко. 4 или 5, да. Като параметрите на сделката бяха 100% изкупуване на компанията, с условието аз да остана в нея. Естествено, едно условие, то не може да бъде задължение, но аз, както казах, много припознах техния екип и останах. Спомена, че SuperDoc не е растяла с темпото, с което ти си представя, че може. Да. И предполагам, това е била основната причина да търсиш придобиване. Как знам, ако имам стартъп, че компанията ми е готова за сливане и придобиване? Какви трябва да са параметрите ми?
Значи има два аспекта на този въпрос. Кога знам, че компанията ми е готова и кога знам, че аз съм готов като основател да продавам. А кога знам, че компанията ми е готова, освен стандартните показатели за пазарен дял, ръст, много е важен ръст, приходи, печалба, устойчивост на продукта, на бизнес модела и така нататък, което всеки купувач гледа. Има три въпроса, които аз идентифицирах в разговори с потенциални купувачи във времето, които са много важни. Първият е, купувача винаги пита, кога сега закупя твоята компания, тя може да продължи да расте без да правя веднага инвестиция в нея. Mm-hmm. Тоест, много е важно да имаме да като отговор, тоест да сме във възходящ тренд и да знаем, че компанията може да продължи да расте без да се инвестира много допълнително, защото купувача току-що е похарчил едни пари, за да я купи. Вторият въпрос, който те питат, е има ли устойчив екип? Има ли екип, на който може да разчитаме, че ще остане и има ли планове за неговото развитие? Така че това също трябва да отговорим да. И третия, не по-малък по важност, но много пренебрегван, е имаме ли възможността да покажем, да докажем веднага, че ние имаме организация, че имаме процеси документирани. Това, освен бизнес планове, изпълнения, документация, всяка вид техническа, интелектуална собственост, така нататък, са много трудемки процеси. Ако ние ги нямаме и тръгнем да ги изпълняваме, когато е дошло време да преговаряме или да сключим сделка, има голям риск да намалим резултатите на компанията, защото фокуса ни ще е някъде другаде. И в момент на преговори никак не е хубаво да се намаляват резултатите. Така че ако има отговор на тези три въпроса, компанията ни е готова за придобиване. Допълнително, разбира се, следим пазара, има ли възможност да се появи конкурент, който е опасен за нас. Има ли технологично развитие, което може да ни позволи да изплуваме след него. Има ли добър ли инвестиционния климат? Все въпроси, които трябва да си отговорим, но тези предишните за компанията са по-важните. Добре, тук ми излиза един друг въпрос, защото обикновено причината да искаш да продадеш компанията си е, че може би не се справи оптимално, вече има плато и не расте много. Как това идва на фона на това, че ти трябва да имаш супер добри резултати, за да те купят? Как трябва да си добър в сейлс, за да се продадеш ли? Ами аз не съм съгласна. Да, така е. По принцип хората съветват, като видиш, че почваш да стигаш плато, продавай. Обаче, ако следваш само този съвет, нямаше никоя компания да бъде купена, защото купувача знае, че ти си в плато. Тоест има различни случаи. Хубаво е да започнеш да търсиш купувач, преди да стигнеш платото. Тоест да си наистина в възходящия момент. Добре, а какво, в предния епизод говорихме за това, какво означава екзита за компанията и как тя се променя, когато се даде изцяло на новата компания. Да. Какво означаваше за Хили и Супердог сливането ви? Как се промениха? Значи, за всяка компания би било различно, ще отговоря по принцип какво мисля и после какво се случи в нашия случай. Много зависи какъв е купувача. Има основно два типа. Единият е инвестиционен купувач, който иска да купи компанията, да я преструктурира и да я продаде. Той идва с много голям опит, обаче и с риск да е болезнено за закупената компания. Промените да са такива. Това е така наречения private equity компания, може да бъде инвестиционен инвеститор, който иска просто да направи печалба. Другия вид е стратегически инвеститор, който може да бъде наш конкурент. Случва се по-голям конкурент да придобие по-малък, за да увеличи пазарния си дял, в който случай също е болезнено за по-малката компания. Може да бъде, но може да дойде, разбира се, с повече опит, с повече ноу-хау, така че и това не е задължително да има някакъв лош изход. Но има и стратегически купувачи, които са просто участници на нашия пазар с допълващи услуги, с допълващ екип, както беше в нашия случай. Това за мен е възможността за най-големи синергии. Това се случи при нас след закупуването. И как се промениха структурите на Супердог, на Хили и въобще как до ден днешен работите заедно? Да. До каква степен сте в синергия? Значи, също дълъг отговор ще бъде. Когато Хили закупиха Супердог, започна едно много голямо обедняване на технологията за запазване на часове, за телемедицина, за дигитален триаж, добавяне на много функционалности, които да направят продукт, един цялостен продукт за така наречения patient engagement. Тоест, ти като компания да можеш да купиш този софтуер и да го ползваш за своите си пациенти, за да управляваш процесите с тях. Този голям продукт в момента Хили продава извън България на различни здравни компании, които искат да го придобият като свой white label, т.е. да го брандират за своя марка.
И това е един пилот, който организацията направи. Той беше възможен заради синергията между двата продукта, между двете технологии. В България продължихме да развиваме модела на платформата, който няма никъде другаде по света, имам предвид никъде другаде, не го правим само в България. И така по някакъв начин се раздели домейните на Хили и Супердог и останах да отговарям за частта, която е в България. Така че има само синергии и много добри развития след това придобиване и за двете компании, според мен. Какво се разбрахте с Хили, когато, защото ти в момента си много активна и както казваш, ти си имаш сякаш своя звено, т.е. ти да. Си имаш компанията оперативно, но нямаш процент точно в нея, нали? Така. Нещо, което много често съм чувала от инвеститори е, че важно фаундъра да има процент стейк в компанията, за да се чувства сякаш има причина, да има драйв да я поддържа. Какво мислиш ти за това и необходимо ли е и как се мотивираш да продължаваш да работиш за компания, в която нямаш дял? Да. Принципно, естествено, всеки, както казах, всеки купач иска да задържи фаундъра и екипа, за да върши работата. Обаче, ако условията на работа не са добри, независимо какви са финансовите стимули, за мен е изключително трудно фаундъра и екипа да останат. При мен част от сделката беше, разбира се, да остана, но останах два пъти повече, отколкото се изисква, защото за мен беше един важен елемент за всеки фаундър е автономността. Той е основал своя компания, не за да стане след това отново корпоративен служител в най-общия смисъл на думата, за да продължи да развива това, което е било негова мисия. Много фаундъри, компанията им е просто тяхна мисия, нещо, с което живеят от сутрин до вечер, а не просто бизнес, който сега ще направим, после ще продадем. Така че важно е автономността и също така четох наскоро, че нещо, което не съм знаела преди, но ще да ми е полезно, много от купувачите вече предлагат увеличение на предостигане на резултати и оставане на екипа в компанията, увеличение на заплащанията на служителите, не само на фаундър, ако фаундър остане. Тоест, те по този начин го държат, защото фаундерите, естествено, са супер грижовни към своите служители. Те са им помогнали, даже служители е много грозна дума, само служиш, ти нищо не служиш, ти работиш за една кауза и основателите са много лоялни към хората, които работят с тях за тази кауза. Така че това е един много добър стимул основателя да остане, ако се обещае увеличан и на служителите на тяхното заплащане. В предишни епизоди сме говорили за отношението между инвеститор и фаундър и фаундър и кофаундър, нали, как преминават през различия. Каква е ситуацията, когато продадеш компанията си? Реално решенията са в ръцете на другите, но как менажираш тези отношения? Ако не се случи много добра синергия, много добър фит, няма менажиране. Тоест, всичко е въпрос на късмет. Разбира се, не само на късмет, защото ти в началото тия хора си ги видял, опознал, говорил си с тях, преговарял си с тях. Но моето мнение е, че ако не постигате консенсус по важни въпроси, няма как това сътрудничество да бъде успешно и според мен основателя трябва да си тръгне. Впрочем, колко време отне от първата среща с Хили до подписване на сделката? Много бързо, 2-3 месеца. Макар, че тя сделката беше малка, ние тогава бяхме малка компания, но минахме също през due diligence, през предоставяне на всички документи, за които споменах и беше 2-3 месеца. През август се срещнахме, през октомври вече беше факт. Спомена това, че фаундърите искат да бъдат автономни и има едно усещане за, може би, пазесивнес, чувство на принадлежност към тази компания. Да. Тя е твоето бебе, твоята жена, понякога го сравнява с брак, друг път с деца. Ако не искаш да продадеш цялата си компания, такъв е случай, възможно ли е и наколко трябва да си готов да дадеш като процент от компанията си, за да можеш все пак да подбудиш този растеж, да го, да го продължи. Да я... Разбирам. Да. Първо ще кажа за бебето, че при една продажба и говорихме какво може да се случи евентуално, зависимост какъв е инвеститора. При всички положения, какъвто идея, ти пускаш детето си да си ходи. Какъвто идея, защото в бъдеще компанията, която е придобила, също може да бъде придобита от друга компания. Тоест ти веднъж продадеш ли дяловете си на 100%, си го пуснал това дете, само да се оправи живота, нали, може да помагаш, обаче не си сигурен никога. До голяма степен е така, не точно така, но има
този елемент, ако продадеш дял от компанията. Дори при 20-30%, вкарвайки нови инвеститори, ти започваш да се съобразяваш с техните решения. И това е нормално, защото една от причините да търсиш инвеститор е не само финансовата помощ, но и съвети. Различна гледна точка, разширяване на твоята перспектива. Така че би било недълновидно да не се съобразиш с това, което те имат да ти кажат. Ако искаш да запазиш контрол на 100%, пазиш 100%. Ако искаш да пуснеш част от контрола, вече преценяваш, защото ако няма, както казах, ако няма консенсус и 20% да си дал и започнеш да спориш с твоите инвеститори, ефективността на компанията започва да спада. Резултатите ще намалеят 100%. Говорейки за инвеститори, до продажбата на SuperDog имаше ли инвеститори в твоята компания? И те като стейкхолдери, как реагираха и въобще как менажираш отношенията ти с досегашните стейкхолдери предвид сделката? Аз нямах инвеститори като един регионално фокусиран бизнес, защото ние имаме бизнес само в България. Е много трудно да се привлече инвестиция от VC-та. Те търсят глобални продукти с възможност за голям ръст, така за някаква много голяма експансия. Като регионално фокусиран продукт на мен беше ясно, че трудно ще привлека VC капитал. Но имах бизнес ангел, който беше, освен с средства, ми помогна и с това, че беше лекар. Направи ми връзки с лекари, направихме преди да стартира продукт тест за продукт Market Fit, разбира се. Т.е. помогна ми най-вече да повярвам в себе си, в идеята. Беше много ценен този опит. И когато имаш стейкхолдър и искаш да продаваш, всъщност в предишния въпрос, един от предишните, не казах, че компанията може да е готова за продажба, но собственика да не е готов, т.е. фаундъра да не е готов. Но пък има и друг сценарий, в който той е готов, защото е толкова изморен, толкова вече му мръзнало от този риск, от този стрес, иска свободата си обратно, обаче пък компанията не е готова. В такива моменти, когато има малко разминаване къде е основателя, къде е компанията, е добре да има външна гледна точка. Да прецени твоите очаквания реалистични ли са, практични ли са от тая продажба, какво очакваш. Така че аз смятам, че при всички положения стейкхолдерите ще имат положително въздействие със своята перспектива, да ти кажат ако грешиш. Ако те видят, естествено, че ти си тръгнал буквално, няма как да те спрат, т.е. няма и смисъл. Аз виждам участието на другите стейкхолдери като само положително. Да ти помогнат малко ти да се изясниш за себе си, защото понякога човек се губи. Казва ми нещо, че SuperDog ти си знала, че ще бъде само регионална платформа. Защо за теб това не беше опция за международна експанзия? Защото има много компании, които виждат конкуренти в чужите пазари, но все пак искат да опитат и твърдят, че искат да излезнат и в чужбина. Защо за теб така... Честно казано, моето притеснение беше да не загубя фокуса. За мен SuperDog е една лична мисия, защото аз от личен опит, несполучлив, реших да направя тази компания, разгледах какво се случва в чужбина, в щатите най-вече. И се казах, има по-лесен начин хората да стигнат до информация за лекари в България и аз ще го направя. Няма какво да се лъжим, здравната система в България е много несъвършена. Има огромни дефицити. Повечето такива в другите държави имат, но аз познавам нашите и те ми заструват големи. И ми се искаше с мои усилия и средства дори да подобря нещо мъничко, ако мога, за общото благо, така да се каже. И не познавам другите пазари, притеснявах се, че ако тръгна само за да ръста на съседни пазари и така нататък, ще загубя фокуса на това, което правя в България, ще изпусна юздите. Не се чувствах сигурна. Но и в същото време казваш, че е много трудно да привлечеш VC пари, дори от локални фондове, защото нямаш планове за експанзия. Приемаш този риск. Приемаш тази възможност. Между другото, има различни варианти за финансиране. Продажбата за мен беше една такава и тя и то много вероятна, при условие, че другите съм ги отписала, но по мое време, когато правих компанията, имаше и грантове, имаше много фондове европейски, имаше възможност, аз дори спечелих такъв грант. Тоест, човек, ако търси финансиране, има бизнес ангели, разбира се, те не могат да те отведат на това международно ниво, но ако не го търсиш, са достатъчно добри варианти. Знаеки, че искаш SuperDog да остане концентрирана в българския пазар, а пък хили търсят компания като SuperDog, за да тестват своя продукт на пазара. Точно така. Имаш ли притеснения, че бизнесът ти може да бъде изяден от бизнеса на хили и въобще как предотвратяваш това?
когато продаеш толкова процента, нищо не можеш да предотвратиш. Mm. Вече поемаш рисковете, правиш каквото можеш по силите си, докъдето ти стига сферата на експертиза и където са ти определили правомощията, но нищо не можеш да направиш. Когато поглъщащата компания, т.е. придобиващата, е много по-голяма, естествено тя асимилира по-малката. Това е най-честия сценарий. Ние бяхме еднакви като големина, като екипи и освен това нямаше бизнес логика да не се обединят усилията едната да изяде другата. Тоест аз някак си в своето съзнание не виждах такъв риск, но рискът не ги съществува. Понякога човек мисли по-полущен, отколкото е необходимо, защото няма пък да вземе никакви решения, иначе ако се концентрира само върху рисковете. Продаваш Супердог през 2018, значи си го имала 3 години да. И вече са минали двойно повече време си част от Хили. Точно така. Каква е ролята ти в компанията сега и какви са плановете ви за Супердог и за Хили? Да. Хили в извън България продължава да се развива много стремглаво с продажбата на тази технология като White Label и това ще се остане. Там има привлечени инвестиции в този бизнес модел и ще продължава да има. В България, сега като казваш тези 3 години и 2 пъти повече, нали, виждам, че са минали много години, но при мен интересното е, че услугите, които предоставяме на българските лекари и пациенти са доста нови, т.е. когато аз стартирах, нямаше платформа за запазване на часове. Mm. Ние трябваше да убедим всички лекари, че могат да работят по този начин. Чукахме от врата на врата, гонеха ни, казваха ни не хиляди пъти преди някой да каже да. Трябваше да обучим пациентите един по един как да си запазят този час. След това се появи Хили с телемедицината. Това беше между другото 2018-та. И ако не беше, ако не бях продала компанията през 2019, когато се заговори за COVID и 2020, когато се затвориха медицинските центрове в България, ние нямаше да можем лесно да издрапаме, ако нямахме какво да предложим на нашите клиенти, защото онлайн резервациите, медицинските центрове на практика бяха затворили за няколко месеца. И резервациите удариха нива от първата ни година. Бяхме вече четвърта. Тогава се появи и телемедицината и започнахме да обясняваме на лекарите как могат да добавят към своята практика и този начин на работа. Пак беше трудно, пак започваш от начало, да обучаваш, да обясняваш. Така че при мен никога не е било едно и също, че да ми омръзне. Та плановете са ни да продължаваме да развиваме този бизнес в България, този платформен модел. Ние добавихме застрахователи, аптеки, фармакомпании, които участват в тази малка екосистема, която е Супердог и Хили. Така че, как да кажа, перспективите са безбрежни, буквално, с това, което може да се случи. Но, да, просто се зачудих, защо са минали толкова много години, а те са минали в правене на напълно нови неща. Един инвеститор ми каза преди, още когато почнах да работя за стартъпи, ми каза, че най-доброто нещо, което можеш да направиш, е да направиш продукт, който покрива един цял сектор и можеш да намериш всичко там. Ако Супердог може да стане по-всеобхватна платформа, то какво виждаш ти като опции да добавите за хората? Много от функционалностите, които технологията предлага на американските компании, с които работи, са неща, които можем да предложим и в България. За съжаление, пазара ни следва онзи. Тоест, още не сме готови за нещата, които там се ползват. Има една функционалност, която е много всеобхватна и се нарича Patient-Provider Matching. Тоест, на базата на попълнена твоя информация, на твоя история, ти се предлага най-добрия лекар. Може да се... Не най-добрия лекар, най-подходящия всъщност. Може да се прецени доколко е спешно твоето запитване. Защото в световен мащаб и в България има недостиг на медицинска грижа, което ще става още по-сериозен. Тоест, има нужда от решения, които могат да приоритизират един пациент. Той спешен ли е, не е ли спешен? В момента всеки хипохондрик може да си запази много часове, без той да е спешен. Но когато с пазара предлагането на медицински услуги продължи да се свива, ще има много нужда от подобни технологии и Хили в момента ги разработва, така че бъдещето ще бъде интересно. Засягали сме го в предишния епизод и за кратко, но повечето хора, с които се срещаме, предприемачи, търсят експанзия в чужбина. Какво можеш да кажеш за предприемачи, които имат решение тук на пазара, работи в България, както Супердог, Ебак, например, да. Но може би няма толкова голям потенциал за растеж и има в чужбина. Това проблем ли е за бизнеса ти? Какво можеш да очакваш като...
Това е проблем само с мотивацията на фаундера, не с бизнеса. SuperDog е един много успешен бизнес. Ние помагаме над 1 милион пациенти да запазят часове. Това е огромна цифра. Имаме стотици хиляди резервации на месец. Но ако амбицията на основателя и на екипа са много по-големи от нашия пазар, проблемът идва не с резултатите, не с печалбите, а с неудовлетворението на тая амбиция. Така че бих казала, когато започвате един регионален бизнес, сверете го с вашата амбиция. Ако регионалният бизнес няма да ви стигне, не започвайте. Но здравният сектор като цяло е много специфичен от държава до държава. Докато има компании като IBEC, които могат да растат без много, как да кажа, нагласене на процесите и технологията спрямо новия пазар. Просто здравните системи са до някъде много специфични. Очевидно, нали, звучи сякаш си супер щастлива от сделката с Хири и това, което е направила за SuperDog. Да. Ако трябва с 3-5 думи да опишеш какво се случи на SuperDog и как Хири сделката е помогнала, какво според теб беше най-ключовото от тази сделка? Първо, за компанията тя стана по-бързо растяща, по-силна, по-устойчива SuperDog. Да. За мен ми спаси психиката. Аз бях много дълго време сама, имах нужда от различна гледна точка, имах нужда дори от помощ и това много ме дръпна нагоре и, както казах, вече 6 години неуморно работя на нивата на SuperDog. Така че това беше за компанията, просто я направи по-стабилна. Хили дойде с финансова стабилност, освен всички тези неща, които говорим за екипите, за ценностите, които са много важни. Аз търсех финансова стабилност, защото до някъде бутстрапвах компанията си и това ми помогна така да се успокоя и да се фокусирам върху работата. Добре, ще ти задавам блиц въпроси сега, за които ти не знаеш, не съм ги мислил предварително, даже и сега си ги измислям. Много ми е любопитно, понякога задавам едни и същи въпроси на различни хора и те имат различни отговори. Та, в Европа или САЩ като пазар за стартъпи? Аз бих избрала Европа, защото е по-близо. Познавам по-добре пазара, но и има хора, за които този пазар не е достатъчен и, както казах, нова амбицията е водеща, така че много зависи какъв е стартапа, в кой сегмент. Не мога да определя, но аз, ако трябва да избирам, Европа. Най-горещия сектор не за инвеститорите, ами такъв, който вижда с много потенциал в него. Да. Предлагам си, много гости казват AI, обаче за мен AI е нещо, което естествено ще се развива. Естествено е горещо, но ще идват и нови проблеми за решаване, неща свързани с чистата храна, чистата вода в бъдеще. И аз мисля, че Green Tech, Food Tech компании ще бъдат много горещи след години, защото най-общо казано AI няма да го ядем, ще трябва да имаме чиста храна и вода. Bootstrapping или инвестиране? И двете. Зависи основателя какъв човек е. Аз съм много независима. Аз бих бутстрапвала до като падна. Обаче, за да не се лиша от част от контрола в началото. Според мен в началото отговорността на основателя е много голяма и аз не бих лично се разлила с контрола в първите години, но естествено не всеки бизнес може да бъде бутстрапан. Някои технологии изискват толкова много инвестиция, за да се стигне дори до прототип. С тях няма как да се получи. Много млади фаундъри, особено с които се запознавам, работят някакви луди работни седмици. Да. По 60 часа на седмица. Да. Да имаш структурирана програма и work-life balance или да работиш с стартъпа си. Кое от двете е твоя начин? Ох, много е труден този баланс. Аз не знам даже дали съществува като основател. Не съм могла да го намеря. Тоест не мога да дам съвет. Намерете го или пък той е там. Не съм го видяла. Обаче човек трябва да си запази психиката. Естествено трябва да положи всички усилия за компанията си, защото ако не успее, започва да си задава въпроса, аз не успях, защото не давах всичко от себе си, или защото идеята не беше добра и защото обстоятелствата не бяха добри. Тоест, зависеше ли от мен? Можех ли аз да дам повече? И ако не си дал всичко, според мен може да съжаляваш, след като не успееш. Може да кажеш, можех да се напъна още мъничко. Така че в този конфликт гигантски на това да се напънеш максимално, защото може да се провалиш и да си виновен ти сам, и на това да запазиш разсъдъка си и work-life balance, в този
този конфликт някъде по средата е истината, но както казах, аз не съм я намерила. Нещо, което в този подкаст правим и съм много радостна за това, е, че си говорим за трудните истини. Казваме си нещата, които по стартъп ивентите не си ги споделяме много-много. Да. Там всичко е много гласи, красиво и изглежда добре. Кои са трите трудни истини, които си разбрала от това да имаш своя собствена компания? Някакси уроци, неща, които са те ударили като стена. Първия урок беше, че всеки фаундър трябва да има екзит стратегия от самото начало. Тоест, в един момент толкова се увличаш, толкова потъваш в това блато от работа, то няма измъкване, че ти трябва да си готов за екзит стратегия, защото няма как да я мислиш накрая, когато силите ти свършват. Така че за мен беше много важно. Урока, който научих, е, че още в началото трябва да знаеш какво ще правиш, когато компанията расте, но ти нямаш сили. Ти не можеш да го изоставиш това твое детенце, защото то току-що е почнало да ходи. Обаче трябва да си прецениш силите и трябва да имаш стратегия какво да правиш, когато ти свършат. Това е едното. Второто е много внимателно да избираш с кого започваш своя бизнес, кои да бъдат твоите кофаундъри. Аз имах несполучлив опит, просто горях много почев идеята, отколкото хората, с които исках да стартирам. Така че в крайна сметка се разделихме. Това не е лошо. Тя си беше моя идея и просто нямаше как да изисквам от другите хора да вярват толкова в нея, колкото аз вярвах. Но да си хабиш енергията за пререкания с кофаундър или с това да се ядосваш, че те не вярват толкова, колкото ти вярваш, е излишна загуба на енергия, така че е много важно да си избереш правилните. Ако не ги намериш, бих дала съвет хората да действат и сами, ако имат идея, която ги пали. И третата е да слушаш интуицията си. Хората трябва да бъдат много отворени към възможностите, които идват. Има определени решения, които са така стигматизирани. Примерно, защо ще продаш на третата година? Ти растеш, може да изкараш повече пари и така нататък. Но хората трябва да слушат интуицията си в този момент, кое е най-доброто за мен, а не да слушат, макар че ние сме в подкаст сега, в който даваме съвети. Чуйте съветите, отворете си съзнанието, защото той един съвет също може да промени много неща за тебе. Само че не всеки е готов да слуша. Не всеки е готов така с напълно отворено съзнание, без собственото си его, да чуе какво има да му кажат другите. И когато си отворен, възможностите идват. Те са във въздуха, просто трябва да ги вземеш. Добре, супер. Това беше страхотно. Много ти благодаря, че беше за 10-ти епизод. За мен беше чест. Искам само да спомена на нашите зрители и слушатели, че Ваня е единствения гост в нашото студио, който е изгледал всички епизоди до сега. Така че благодаря ти за готовността и въобще усилията, които положи. Благодаря. На мен беше интересно да ги загледам. Надявам се, че са полезни за много хора, защото такъв структуриран хендбук не е правен до момента. Така че успех на втория сезон. На вас благодаря, че бяхте с нас в поредицата и се надявам да се видим на есен. Чао!